Скъпи дами, предлагам ви един продукт, който е специално разработен за дамската аудитория. Продукт на компания Long Life Corporation с научно доказан ефект, животоудължаващ и anti-aging ефект, специално разработен за красотата и здравето на дамите. Ако искате да бъдете здрави, красиви, млади, успешни, започнете още днес приема на нашия уникален продукт QH3, специална разработка за дамите с една единствена програма на компания Long Life Corporation за удължаване на човешкия живот и подобряване на неговото качество. Започнете още днес. Не чакайте. Очаквам